Дъщерната компания на Гили, Линкен Ко, създадена през 2016, показа в Шанхай концептуален луксозен седан, наречен The Next Day. Главна отличителна особеност на автомобила от утрешния ден са вертикално отварящите се предни и задни врати. Всъщност за пръв път концепцията беше показана още миналата година и това, че няма видими промени, може би означава, че съвсем скоро ще има и сериен автомобил. Автомобилът има мускулест дизайн, накъсан от остри ръбове и линии. Купето е с интересно оцветяване, наречено от своите създатели изгрев над град пълен с небостъргачи. Предната част е във светло-златно, което плавно се прелива в синкаво в задната част. Същата идея продължава и в 4-местния интериор. Килимът на пода преминава от ярко-оранжево отпред в тъмно-синьо отзад. Тапицерията на седалките е от тъмно-синьо кадефе. Предните може да се накланят напълно назад по време на автономно придвижване. До нестандартно плоски е подвижен волан, има изкачащ при ръчно управляване голям дигитален екран. Върху стъкления покрив огромен хийтъп прожектира богата информация. Задвижването на концепцията става от високоефективен бензинов двигател на предния мост и електромотори на задния мост. Версиите са две – хибридно задвижване с малка батерия и PHEV с голяма зареждаема батерия, която може да бъде в 3 размера за осигуряване на автономия от 60, 100 или 150 км. Скоростните кутии са 3-степенни DHT, а най-мощната версия се ускорява от 0 до 100 за 5 секунди.